Come on, you piece of junk. Hey! What the hell are you doing? Watch. Опитайте това. Това нещо е невероятно. Цената на тази водоструйка току-що падна от $80 на под $30 и превръща обикновения ви градински маркуч в мощна водоструйка. Без електричество, без бензин и без нужда да мъкнете обемиста машина. Така че е идеална за почистване на мръсотия в коли, дворове или алеи и е съвместима с всички маркучи. Честно казано, невероятно удовлетворяваща е за използване. Да гледаш как цялата тази мръсотия изчезва е просто толкова удовлетворяващо. Сериозно, почистването с нея е толкова приятно. Кликнете върху оранжевата количка за пазаруване в долния ляв ъгъл и грабнете тази ограничена по време оферта, докато е валидна. Плюс това, доставката е супер бърза.